Йов е една от най-трудните книги за разбиране. Защото въпросите, които повдига, са лишени от прости, конкретен отговор, а и самата книга е като обект на археологията. Колкото повече копаеш, се разкриват различни слоеве, създадени в различно време и са продукт на различни идеологически групи. Другото нещо за книгата Йов, езика е сложен и това допълнително усложнява много преводачите и през годината. Майер Грубер в предговор към книгата в Оксфордското издание на Jewish Study Bible казва следното. Йов е най-трудната библейска книга за превод, не само заради сложните си аргументи, особено в речите на Господ накрая, в последната глава, но и заради изключителния си поетичен език, който е особено двусмислен и съдържа голям брой необикновени, уникални думи, т.е. неща, които са казани само веднъж и преводачът не може да намери референция, за да си помогне в разкриването на значението. Понякога се случва едни и същи изрази да бъдат преведени диаметрично противоположно, поради този факт. Има също много структурни проблеми, които да объркат преводача, особено връзките между различните части на книгата. Прозата в пролога и епилога, те имат един и същи стил и тема, и сериите от поетични речи на Йов, приятелите на Йов, и матрицата, прилагана в началото на книгата, като че ли е позабравена малко по-късно. Всички тези неща дават причина за различни теории за композирането на книгата. Повечето от тези теории говорят за оформяне на книгата в дълъг период от време. Вероятно е да има много автори, които са се връщали към текстовия материал от време на време. Възможно е някои от речите първоначално да са били на един герой, а в последствие да са сложени в устата на друг. Някои следователи откриват, че липсва трета реч на Софар. Възможно е различни версии на книгата да са циркулирали едновременно сред читателите. Някои части на книгата накланят към персийския период, че персийския период е времето на написване. Това е от 539 до 332 година преди новата ера. Друго също интересно нещо е, че съществува по-древна история с месопотамски произход, която е с изключително много прилики с книгата Йов. Дори някои наричат героя Вавилонския Йов. Логично е, че евреите не са се появили от нищото и са имали културно наследство от цивилизациите, с които са взаимодействали. Дори дядо Авраам, техният баща според Библията, според разказите е произлязал от Ур, който е в Халдея, и това е люлка на тогавашната цивилизация. А и самият той не е бил нито беден, нито прост човек. Така че нищо чудно няма в това, че евреите носят културата на тези, които са преди и тези, които са около тях.